Мерси. Ай, ми ли даме фимата? Какво може ли? Айде. Какво е искала? Иска да го види. Видя го и нищо. На къде ще тичаш сега? Не, не го размотавай повече. Айде, тичай. Тичай! Бързо! Ела тук. Тук не е толкова широко. Ей, на там може. Ама колелото ти ще остане тук, да знаеш. Ти тичай, то хвърчи. Айде. Обърна се наопаки. Кученцата трябва да се наопаки. Тичай, тичай. Пак се обърна, стой. Ей така, мамо, трябва да са кучетата. Ти да ги виждаш. Тичай! Силно тичай! Ама ти трябва да тичаш без да спираш. То ще си лети. Само внимава от колата. Тичай, тичай, тичай! Внимателно от колата, Ради! Трябва да намотаме малко въженцето. Хе-хе-хе.